Болниците и медицинските екипи остават в пълна готовност за лечение и диагностика на пациентите с COVID-19. Те разполагат с цялата необходима апаратура. Има и достатъчно легла в интензивните отделения, докладва министърът на здравеопазването, професор Костадин Ангелов, на среща с премиера Бойко Борисов. Професор Ангелов отбеляза, че ситуацията в страната е под контрол, има създадена стриктна координация на всички звена с системата, включително и със спешна помощ за поемането на случаите. Министър-председателят Борисов бе категоричен, че отново няма да бъдат налагани сериозни ограничения. Той разпореди фалшивите новини за затягане на мерките и за въвеждане на извънредно положение да бъдат опровергани с факти. На този етап извънредно положение не се налага. Около това становище се обединиха премиерът Борисов, здравният министър Ангелов и главният държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев, който също участва в срещата. В хода на срещата бе отбелязано, че вирусът вече се разпространява по-лесно, дифузно, все още в света не са открити лечение и ваксина. В този контекст министър-председателят Борисов акцентира, че изключително важно остава спазването на дисциплината, дистанцията и дезинфекцията.